Здравейте хора, днес се цъкам Майнкрафт, самостоятелна игра и не само ще ви показвам какво съм строял, така неща. Това дърво не съм го строял аз, ма ще го делая сега. Сега представете зомбата съм шпил физиките. Колко за мен говори май? Но вие ми отговаряте, чакай бе. Сега ще ви покажа. Първо ще запушим от тук. Това не е като хотелче. Тук съм сложил нещо. Тук също. И само да ви харесва. Абе, тук така са капус. Ако и захвърляш. И след така се качваш. Пум! Ами, кое са следващо? Тези жълтите неща съм го сложил, за да разберем къде е това. Направих едно нещо за битки. Сега няма, защото съм ги убил. Сега ще ви демонстрирам как да прави. Трябва обикновено да се сложи брони. Трябва обикновено да се сложи брони и оръжие, ама аз съм бич и затова с ръце. И ги убива. Тук съм правил с динамит, ако ми вярвате. Това първата ми постройка, това го създаде, когато го създаде този свят. Това беше на рождения ми ден. И това беше първата постройка. Тук нищо няма. Когато съм гладен, нещо да се търся е така. Той пък му е по-лесно. И вам тук и ги тепя. Разбирате, не ли? Така. Тука. Така. И тука. Тук също има 3 изхода. Тук. Яко си. Къде? Тук да настроя някакви неща, тук да се справя. Тук се лягам. Така. Яко съм го направил пред мене. Много си помисля, че ми блокирва така, ако е в сървър. Защото нали има навсякъде. Все едно. Къде ме разбирате, докато съм тук и мислите, че съм гадня. Не съм мислите, ама не съм такъв. Тук като робот. Правил съм като роботи неща. Дали все едно. Чайте, гледа. Ако неща са вместила в статуто и малка. И тук се вземам, тук нагоре, надолу, тук удрям. И така. Аз съм като ти си ли някой път в Майнкрафт, където има много и така отваря. И ето най-много мотив. И съм го направил това като шапка не му лице. И тук съм спирал пак неща, тук как беше вода.
тук удряш, тук, тук надясно. Не, надолу, нагоре, наляво, надясно, така беше. Кой още не съм казал, бе? И не само показвах, надявам се да ви харесал, да са харесали постройките. Дай нещо да пустите, хайде. Построй така едно нещо. Защо да ви хареса? Сега пък да ви заваля. Пукам. Нещо подобно на последните място и място. Ето да сложим точно на последните. Махнем. Сега явно силно. Това начин да помисля. Подушка я стана плотнее. Така. Сега и до скоро за днес. Айга.